Тя си мисля, че може да му убие на нов фена. О, ти си тук. Да. Тук съм. Hello. It's me. Не съм. Easy kills. Това е да играеш. Чемпион, с който може да правиш килове и да не знаеш как ги правиш тия килове. Замина. Орно. Поне на хексикил ми върви горе-долу. Пак умрех. Дуби-дуби-дуба. Не искам да чувам продължение, моля се. Някъде има туба. Сега ще направя сикплей. Не дай. Не, нищо сикплей, мерси. Само като видях зет ми направи само сикплей и го взех. Спрете го това. Кой е брояча на минутите ли? Спираме. Иска да убия тая Сивир. Малко много ми лагва. Като забеляваш ли нещо? Да. Колко съм Печеля. забавен днеска. Чао. Какво се прави, когато ти има си в тимфайт? Виж ще го гледаш. Не, фармиш си джангъла. Аха. Особено как си съпорт.